Доцент Чолаков, и вие ли виждате така нещата? Във вчерашния ден нарекохте идеята влакче на ужасите. Откъде идват ужасите и на къде е тръгнало влакчето? Има ли посока? Ужасите са за избирателите или поне за част от избирателите на Продължаваме промяната и Демократична България, които такъв формат управленски не им харесва. Да взема повод от това, което каза Андрей Райчев. Значи, аз споделих в социалните мрежи то изказване на Асен Василев от април месец, в което казва така, господин Василев казва така: ако тръгнем да управляваме с ГЕРБ, т.е. ако ПП тръгне да управлява с ГЕРБ, Възраждане става първа политическа сила. Да питам сега и по повод и на това, което Нидал каза за амнезията и за хапчетата, може би някой е взимал такива хапчета, но поне част от избирателите на тези формации според мен не са го забравили. Оставаме на страна риторичните аргументи, гледаме какво става в политическата практика с така наречения ротационен министър-председател. Професор Пламен Киров много точно отбеляза това, което пише в Конституцията. Всички, които сме чели, знаят какво пише там. Не може да си въртиш само министър-председателя, трябва да се избира цяло ново правителство. Взимаме пример с Израел, където беше приложена такава формула преди няколко години. Там има един министър-председател Бени Нетаняху, който в продължение на много години управлява, който има толкова тежки съмнения за корупция при него. Бени Ганц, негов партньор, реши да става, въпреки че при това се беше клел, че никой няма да работи заедно с заподозрените в корупция. Какво стана с Бени Ганц? Собствената му парламентарна група се срина, подкрепата за господин Ганц намаля радикално. Така че, както се казва, политическата практика в случая ясно показва какво става, когато оставиш принципите си настрани. Тогава имаше също и много голям аргумент в Израел, защото това беше 2020-2021 година, върха на COVID-кризата. Дайте, братя, да се обединим ние тук центристите с Ликуд и като работим заедно да спасим държавата. Не съм свършил. До сега слушаш, малко ще поговоря и аз. По отношение също на политическата практика в България. Преди 10 на дена ме срещна Волен Сидеров на улицата и ми каза следното: няма човек, който да е бил с Бойко Борисов и Бойко Борисов да не го е предал. Значи, Волен Сидеров може да е всякакъв, може да го хареса, може да не го хареса. Обаче, Волен Сидеров е управлявал заедно с Бойко Борисов. Както се казва, този път, по който са тръгнали ПП и ДБ, Волен Сидеров вече го е минал. И ако с някой смята, че тримата воеводи Каракачанов, Волен Сидеров и Валери Симеонов, те не се опряха, както се казва, на Бойко Борисов. Обаче финният академик Денков, той, както се казва, ще му преседне. Мисля, че идеята да се бори корупцията отвътре, тя е изключително наивна. Коментирам нещо друго, понеже ми се задава този въпрос от симпатизанти на тези формации. Казват: вие сега, като сте такъв умник, айде кажете какво трябва да се прави, защото единственото решение в тази ситуация е да управляваме с ГЕРБ. Друго решение няма. Значи, първо си гледаш резултатите от изборите. Виждаш резултатите от изборите какви са октомври месец. Още тогава беше изпран Борисов, той си стана първа политическа сила, още тогава излезе от изолация. Виждаш си резултатите, че ти върват надолу. Виждаш си резултатите от 2 април тази година, че ти върват надолу. Какво става, когато резултатите на една политическа партия или на една фирма продажбите й намаляват? Сменяш си CEO-то, сменяш си директора. И не да ми сядат на резервната скамейка и после да ми организират някакви оплаквачки, които казват: ама ние не можем без единия, не можем без другия. Сядаш си и кажеш: аз бях до тук. Тоест, какво казвам? Според мене, казвам го така смирено, както се казва, Христо Иванов да напусне, Атанас Атанасов да напусне, Кирил Петков и Асен Василев да напуснат и да си сложат те да си изберат партиите им, някакви други хора, които пък, дай Боже, да демонстрират други качества. Оттам нататък да се търси решение. Но решението не може да минава при управление с хора, които доскоро си искат да ги... ПП е създадена, за да реформира модела ГЕРБ. Сега тръгват, ще управляват на ротационен принцип заедно с ГЕРБ. Ама хората пък асоциират тези партии с лидерите. Знаете, че в България винаги е така. Дори социологията показва. Ако тези лидери се отдръпнат, това ще реши ли проблема на нещо различно. Чакайте да попитам с ирония, разбира се. Не са като ГЕРБ. ГЕРБ е лидерска партия, където всички казваме: ако Борисов се оттегли, край, ГЕРБ приключва. Верно ли така е и за ПП? Така ли стоят нещата? По мое наблюдение, да не споменавам имена, че ще се вкарам, както се казва, в неприятна ситуация, да има други хора в тези формации, включително и в Демократична България. Да им се даде шанс на тези хора да, както се казва, да покажат те какво могат.